Ние сме Мони и Цецо. През 2021 година се върнахме в България и заживяхме на село. Първите 3 години от нашия живот на село прекарахме в постоянни ремонти. Сега, когато къщата е вече почти завършена, можем да се отдадем на градината. Имаме немалък двор, в който се стараем да отглеждаме по-голямата част от храната си сами. В началото не знаехме нищо и ни отне много време да се научим как да се грижим за растенията без да пръскаме с отрови. Тази година за първи път можем да оставим следващите ремонти на заден план и да се насладим на удоволствието от посяването на новата реколта семенца и плодни дръвчета. Днес е много хубав ден и имаме гости, които... Може би помните от друго видео. Да, Кумут ме е учил, когато имаш гости, ги хващаш на работа. Задължително. Да, защото аз съм все още в болнича, не мога да върша много тежка работа. И той ще ни помогне, както е обещал. Нали така? Точно така, разбира се. Ай, ти си ходи до туалетна, нали? Не, след малко ще ми се доходи. Добре. Айде. Някой друг да ти работи, майстере? Много добре. По-добре, отколкото съм да фрезоваш. Така често фрезоването ми харесва да го правя. Така че не ми харесва някой друг да ми фрезова, но сега се налага. И какво ще кажеш, Бенци? Като първи път фрезоване? Не знам. Да, чурбаджията ще каже, дали съм се справил. Не, на теб дали ти хареса? Ти добре се справи, това вече ти го казах. Не ми е любимо да ти кажа, няма да ми стане любимо. Няма да ми стане. Дали няма някаква връзка с мама? То, може би, защото още не си свикнала, заради това смисъл да... смисъл, където си говорихме да му фаниш челома, защото после като си фаниш челома ти е харесва, нали, миризмата на почвата и на тревата. В принцип, да. На мен поне ми е приятно да го правя. Да. Още 10 пъти може я да свикна и да ми хареса. Подготвихме място за лука и чесъна, благодарение на Венци. И сега, докато е тук, ще го използваме за още една работа. Вчера едни съседи ни дадаха ягоди, които са... целогодишни, по 3 пъти в годината раждат и искаме да ги сложим и смятаме да ги сложим ето тук до оранжерията. За сега ще фрезоваме и там, да подготвим място и после, може би по-нататък в видеото, надявам се да успеем тези дни, да ви, ще ви покажа как ще направим млехата за ягодите този път. Изпратихме гостите и сега ще започваме да сеем, да съдим лука и чесъна, за които Венци по-рано фрезова.
И сега, като ги изпращахме и си говорихме с Цеци как... Понеже, естествено, нали, си изкараха много хубаво и си говорихме как това беше смисъла да направим къщата, за да може да се събираме с близки и приятели, нещо, което ни е липсало много през цялото време, докато бяхме в Канада. Може би това беше едно от най-трудните неща. И това не е важно да ти е перфектно нивелирана стената или някакви такива... Как да кажа? Някакви такива малки неща. Важно е да имаш къде да си посрещнеш, да си посрещнеш приятелите, семейството, да си изкараш хубаво и да си направите хубави спомени заедно. И също другото важно според Цвятко е да имаш на дворчето къде си полегнеш, докато чакаш жената да говори пред камерата. Така, оставяме камерата и започваме, защото времето напредва и се надяваме да успеем да сложим и лука, и ягодите, което е малко амбициозно, но ще видим до къде ще стигнем. С коприва. Да. Аз ще започна сега. Ето тук е да опорвам лихата. Добре, лихите ли са и толкова широко. Половина сме готови. Сега ще обърна и тук да ви покажа. Мони ги боцка, аз след нея ги заривам, слагам дървесна пепел и слагам ето тези клонки отгоре. Трябва да видя дали ще се види добре. Тези клонки ги слагам отгоре, за да не се въргалят котките върху лехите. Защото тук на една наша съседка, тя има колко котки? Мисля, че 4 котки, 4-5 котки има. Всичките са женски, което означава, че всичките мъжки са при тях района и бяха изкарали почти всичко, което бяха насадили. Затова слагаме тези клонки да предпазва това. Сега оставям камерата и продължавам, че започва да става доста хладно. Готови сме и свършихме много работа и съм много щастлива. Това, което успяхме да направим, е много по-малко от това, което бях планувала, но това е нормално, защото мен като ми стане топло, като се затопли времето и искам да свърша 1000 неща в един ден, което никога не става. Но вече започвам да се уча да нямам очаквания към себе си и да не си вярвам, че ще свърша всичко, което съм си намислила. Това, което успяхме да направим, е да сложим 6 лехи с лук. Тези лехи, по които виждате клонките, има лук, има 2 лехи с бял лук, 2 лехи с червен, такъв лилав, и 2 лехи с жълт лук. И се получиха много добре. Почвата е много по-добра от миналата година, което означава, че тази възстановителна програма, която правим, работи добре, защото тук първата година, като разорахме градината, първата година тук беше, тази част беше много глинеста и много твърда. Тази година е далеч по-добре, просто като видите само колко дебел слой лехи сме направили, може да ви стане ясно. И това, което направихме, което ми дойде като идея, експериментираме, не сме сигурни дали ще работи и колко добре би работил.
по пътеките, за да не трябва да ги плевим, понеже това ми е най-неприятното нещо от цялата градинска работа, да плевя пътеките седмица през седмица. Това, което решихме да пробваме, е да сложим кашони, парчета кашони само по пътеките, за да спрем растежа на тревата. Кашона се разлага за 6 до 8 седмици някъде, доколкото знам. Ще видим този колко ще издържи, но тъй като вече и тревата започва да расте и скоро ще трябва да започнем да косим. Като започнем да косим, просто от косачката, от коша, тази бутащата ни косачка, ще изсипваме тревата върху кашоните и така ще мулчираме и да се надяваме, че няма да тръгне много трева. И междувременно, докато това стане, сме затиснали кашоните с колове за домати, защото реших, че е по-лесно, отколкото с камъни. И тук сме си приготвили още 3 лехи. Двете лехи ще сложим чесън утре, а в последната ще сложим моркови. Решихме да ги направим днес, докато почвата още е суха и опръхнала и много лесно се работи с нея. Защото ако сега навали дъжда, ще стане доста по-кална, може да стане повече на бучки. И затова се приготвихме лехите и после, надявам се, утре сутрин преди да завали дъжда, да можем така набързо да ги набоцкаме. Слагаме магданоза и всичко вече може да си расте. Аз ще ви покажа какво се случва тук зад мен. Само ще дръпна главата. Така, хоп! И те в този момент се спряха. Така ли? Да. Не. Да. Защото и той си има другарче, с което да си играе по цял ден. Опа, скривай камерата. Да. Това, че пролета започва толкова рано, може би си има и своите предимства. Това, че можем да излезем навън и да вършим работа. Защото в един момент, както бяхме казали в предишни видеа, малко или много започва да нахваща съклета, като сме повече вкъщи и не можем да прекараме много време навън. Сега ще обърна камерата да ви покажа Мони какво прави. Той ще обърне камерата, Мони да ви покаже какво ще вечеряме. Мони? Да. Искаш ли да кажеш какво ще вечеряме днес? Ще вечеряме картофки с чесън и копър, защото много ги обичаме. И също марулка, салатка с маруля и сега бъра лук и ще видим още какво друго ще намеря тук из оранжериите. Обаче, това, което сега си мислех точно преди да дойдеш ти, е, че вече официално можем да открием сезона на яденето на марулки всеки ден. Или за обяд, или за вечеря има нещо, което включва марули, лапът, рукола, спанак и такива неща. Защото вече почнаха много да растат и това ми е любимия сезон, защото аз много обичам свежи салатки. Нали, не като основно ядене, може да е като гарнитура понякога. Обаче много обичам и много се радвам, че вече е толкова бързо растат, чак не мога да им сваря да ги бера. И това е най-хубавия проблем, който може да има човек на село. Сега започваме да правим ягодките. Ето расата за ягодки, които една съседка ни даде. Много сме благодарни. Даже има и малки, на места има малки ягодки, има и цветове. Надяваме тази година да може да си хапнем ягодки. Ще е много хубаво. Сега това, което трябва да направим, е да подготвим мястото тук. Решихме да ги сложим до оранжерията, защото покрай оранжерията така иначе е много трудно да се коси. А като сложим сега геотекстила, няма да расте трева, ще има само ягодки и ще е много по-лесно. Решихме да не използваме найлон, а да използваме геотекстил по препоръка на една друга съседка, защото найлона се разпада, като го напече слънцето след няколко години и цялата пластмаса влиза в почвата и това не ни харесва. Затова предпочитаме да използваме геотекстил и по този начин да не трябва да се плевят ягодките и допълнително да се задържа влагата, когато ги поливаме, защото, както знаете, при нас водата е голям проблем, особено през лятото. И сега ще заравним и после ще ви покажем как ги слагаме.
готови сме. Отне малко повече време, отколкото предполагахме, но се получи много добре и съм много доволни. Защото тази година за първи път може би ще имаме истински ягодки. В предишни години сме брали по 10 ягодки общо за цялата година и се надяваме, че сега като сме го направили вече както трябва, усилията ще се отплатят и ще имаме повече ягодки. Както ви казах, фрезовахме земята, заравнихме, сложихме геотекстила, след това сложихме камъни да го подпрем, за да не го духа вятъра и да не се мърда. И защото да стане хубава, красива лехичка, както знаете, аз много обичам да правя лехички с камъни. И след това правим хиксче, където искаме да бъде ягодката. Отваряме го и аз с една малка мутичка правя дупчета и слагам ягодките. По принцип сега трябва да ги полеем, но ние чакаме да завали дъжд и го дава 2 дни май да вали, така че няма да поливаме и дъжда ще свърши тази работа вместо вас. И единственото, което ще направим допълнително след това, в друг ден няма да е днес, защото вече е много студено, ще имаме доста талаш от когато прибирахме дървата миналото лято и сме го запазили в едни чували, за да не се изхвърля. И ще го постелем малко като тръгнат ягодките, като по-пораса, защото сега едва се виждат от дупките. Ще го разстелем тук по геотекстила отгоре, ще стане още по-красиво и допълнително ще затиска геотекстила и ще задържа влага. Сега спираме и влизаме на топло, защото вече поизмръзнахме доста. Прибрахме се, изкъпахме се и днес за обяд решихме да си направим баница с картофи. Аз отново давна искам да си направим. Може би откакто си направихме книгата, не си бяхме правили тази баница. А сега има и много спанак. Да, има. Какво успях да набера от оранжерията? Имаме много спанак. Само че този път това, което решихме, е да направим с точени кури. Сега ще обърна камерата да ви покажа. Пунката ще направим с прас, картофи и спанак от нашият. И също банците решихме да се направим с ръчноточени кури. Ето как изглежда тестото, по-рано го замесих. Сега ще първо ще направим понката, ще оставим да изстине, после ще я навием. Баницата е готова. Изглежда много вкусно. Да. Чорбаджията да я разрежа сега. Ще я разрежа. Е, така ли я режем, бе? Да. Добре. Ай, първото парче за теб. За чорбаджиката. За жената на чорбаджията. Да. Оп. Как изглежда? Супер. Цялата рецепта за курите и за плънката на баница можете да ги намерите в нашата книга Българска веган кухня. Има линк в описанието, ако искате да си я поръчате. Сега наближават пости, ако си търсите повече идеи за постна храна. Има много рецепти вътре, над 80 ли бяха? Към 90 малко цялото. Да, към 80-90 рецепти са най-различни. Всичките са само с постни продукти и са неща, които си готвим ежедневно почти вкъщи, така че се надяваме да ви харесва. Само да кажем, в книгата
Корите за баницата са в една от рецептите за баница, а плънката е в друга рецепта, защото когато правихме книгата, много искахме да дадем повече възможности за как да си направиш сам, примерно, дадени плънки или как да си направиш кори за баница вкъщи. И използвахме различни варианти, така че като си вземете книгата, ще се ориентирате. Сега да хапваме и после почивка, нали? Да. Много добре изглежда сега. Не виждам още по-добре. Много хубаво се изпекло. Синоптиците днес пак ни подведоха, че щяло да има дъжд. Реално времето е много хубаво навън. И по принцип днес с Мони си бяхме предвидили да си почиваме. Обаче, като видяхме, че е хубаво времето, решихме да си довършим работа, която ни остана от вчера. И сега ще обърна камера да ви покажа какво ще направим. Днес няколко неща трябва да свършим. Първото е да полеем, защото се надявахме, че дъжда ще полее, но явно ще се забави, ако въобще дойде. Но се захванах преди да се започнем с поливането, да направя расът. Днес е ден корен според лунния календар и е добре да се съдят кореноплодните, да се съдят или сеят. В случая ние днес трябва да засеем цвекло и пащърнак. В предишни години го слагахме директно върху, нали, правим лехата, поръсваме семенцата и каквото поникне. Обаче проблема с това е, че семенцата не се разпределят много равномерно в лехата. И понякога се случва да има твърде много семенца на едно място и растенията стават много сбити и не могат да растат. Кореноплодните искат място, за да могат да си направят хубав корен. Затова тази година решихме да пробваме да правим расът. Кумовете миналата година го правиха това и им се получи много добре. И затова и ние тази година ще го направим, ще последваме техния пример. И сега, както винаги, както и преди съм ви показвала, правим си смес за расът, в която има тор от калифорнийски черви и перлит. Вече съм я намокрила с малко дъждовна вода и сега я пълня в тези саксийки. И след това ще поръсим семенцата и ще ги опаковаме, за да може да поникнат. И когато вече станат добър размер, самия расът, когато стане добър размер, тогава вече ще го изкараме в градината, ще му направим лехички и ще можем да го разпределим по-добре и по този начин и по-лесно ще се полива, по-добре ще расте и се надяваме, че ще имаме по-добра реколта. И това е първата задачка. Правенето на расът изобщо не отнема много време, много усилия. Това ни отнема може би 10 минути плюс снимането. На вас ще ви отнеме дори и по-малко. Много бързо става. Ние следваме метода на Деси Владовска. Преди няколко години в село БГ бяха направили видео с нея за това как тя прави расът. И ние го правим по същия начин, се получава много добре. Тук сега покрихме го с фолио, за да може да не се изпарява водата, почвата да седи влажна и да е малко по-топличко и да могат да покълнат семената по-бързо. Не правим дупки, няма нужда да диша, защото няма зелена част на растението, което да диша. И когато започне да се показва, ще махнем фолиото. Сега ще ги оставим тези в оранжерията. И това е. Много е лесно. Всеки може да се справи. А най-хубавото аз днес от тази седмица, понеже да сеем доста неща и постоянно си мисля за това как сме дали примерно 3 лева или 4 лева за едно пакетче семена, за цвекло или за пащърнак. И със съвсем малко грижи и усилия към тези семенца, после поне 6 месеца имаме цвекло да ядем. Даже и повече, защото сега примерно има и във фризера замразено. Така че тези усилия определено се струват.
Сега ги оставяме в оранжерията и преминаваме към нещо много по-интересно. Исках само да ви покажа какво се случва, когато ставите туба с коприва в оранжерията, вероятно на слънце и на топло. Просто заминава. Това в момента водата е жабонясала, тя въобще даже си е променила цвета. Не е червена, както ако си спомните миналите пъти, ами напротив, станала е зелена и даже тук се нещо се е развило, някаква нещо гъсто се е развило. И това сега ще трябва да го фърлим. Затова е много важно. Аз останалите туби ги покрих с едно старо одеяло, за да ги предпазвам от светлината. Сега отиваме да присаждаме дървчета. Много е важно, когато вземеш къща на село и решиш, че искаш да живееш на село, още от самото начало да си насадиш какви дървчета искаш да имаш в градината. В нашия случай праскови, череши, кайси, ябълки, смокини и така нататък. Миналите две години слагаме череши на едни и същи места и те все не се хващат. Първата година знаем защо, защото не ги поливахме и не знаехме, че трябва много често да се поливат, за да могат да оцелеят. Надяваме се тази година да успеем да си запазим тези дървчета, които сме взели, защото вече си знаем какви са грешките, но и другото, което ще направим, ще им сменим мястото. Мястото, което решихме за първата череша, днес ще сложим две череши и една кайсия, е тук. Защо решихме тук? Така го усещаме. И сега ще започнем с тази, ще ви покажем останалите къде ще ги сложим. Мога ли някак да помогна? Трябва да го мерим, може ли къде ще? Малко близо се вижда. Малко ли близо се вижда? Доста близо се вижда. То тук навсякъде е такова. Ама други? Не дам даже още един, два, три виждам. Тук много червичка. Ето вижте, червичите се започна да подготвят почвата. Това прилича като халва с какао. Май така е добре. Мисля, че още една идея искам по-надолу, пако да направя. Ще можеш ли? Да се измориш. Може още две дървета да чукаеш. По-рано днес ходихме до Ловеч и ходихме на пазара да купим дървчетата. И тази черешка, която сега слагаме, понеже е доста крива, тук няма да се види може би на видеото, но е доста изкривена и беше останала последна и единствена. И човек каза, че никой не иска да я вземе, защото е много крива. И ние естествено решихме да я спасим и да й дадем живот. Тоест, сега като се замислям и с още така направихме, Цеци. Той беше най-мрънкащото куче. После фъстъка беше фъстъчето беше най-дребното коте и винаги избираме най-калпавото от всички и те се оказват пък най-хубави, като им дадем шанс. И двамата в в един момент решихме, че това е нашата черешка и я взимаме и ще й дадем шанс да живее и дано да стане. Нещо друго, чакай ти го зарови. Нещо друго само да покажем, което ние не го знаехме в началото. Всички малки фиданки, като ги купувате, идват с такива присадки. Ето сега тук ще се опитам да ви покажа. Тези ако не ме спъната. Ето, вижте тук как идва. Ето го, нали, дръвчето. И тук, тази част, не знам как се казва, сигурно си има някое име. Тази част трябва да се сложи винаги да гледа на юг. За да може, казват, че така по-бързо се хващал и ние всички дръвчета, които са се хванали, ги бяхме сложили така. А пък първите черешни ги бяхме сложили така. Може и това да е допринесло да не се хванат. И жегата, и неполиването също. Да, комбинация от неща, според мен. Сега искаш ли ти да оттъпчеш с пътежа? Другите две дръвчета ги засяхме тук и ето там. Сега стана само да ги полеем. Ще сложим и коприва този път. И също, тъй като времето ни излага вчера, почти не валя, ще полеем и ягодките и тук е ни от семената, които бяхме засяли от предишните дни.
сега ходих там долу да гледам нарциците. У нея е там по бъри креца и няма никакви цветя. Само да. Това е всичко от нас за тази седмица. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако това е така, дайте ни един палец нагоре. Ако искате да ни подкрепите, може да се абонирате за канала ни. Ще ви бъдем много благодарни. И по-друго. Това е. Обичаме ви. Благодарим ви, че сте с нас, че сте част от нашия живот и че ние можем да бъдем част от вашия живот. И ще се видим следващата неделя. В 10 сутринта. Чао. Чао.